Георги Милев Касабов. Известен е като Гео Милев и е български поет и публицист, основен представител на експресионизма в българската литература. По време на Първата световна война е мобилизиран и изпратен на фронта. Той е тежко ранен при битка в Добруджа, което води до загубата на едното му око. След войната носи протеза и това влияе дълбоко на неговото творчество. Най-известното произведение на Гео Милев е поемата «Септември», която описва с кървави и мощни образи събитията от септемврийското въстание. Милев преживява и описва в своята творба ужаса на въстанието. Той е активен привърженик на левите идеи и участва в политическия живот на България. Едва на 28 години той е задържан от полицията и изчезва. Смята се, че е убит и погребан в масов гроб край София. Милев оставя трайна следа в българската литература. Творчество и политическата му активност са признати посмъртно, а днес той е смятан за един от най-значимите български поети.